Здравейте, скъпи приятели, отново сме заедно с вашите въпроси и отново ще разискваме темата за гумите, като въпрос на Рашид Рашидов, който се интересува от това, не е ли редно да се промени отново начина, по който се изграждат гумите, така че пилотите да не са длъжни постоянно да ги пазят и това да се превръща в ключов елемент от състезанията, по-скоро да могат да натискат, за да бъде по-атрактивно и интересна борбата между тях. Значи, тази година Пирели промениха реално само структурата на задните гуми, които са с по-добро контактно петно върху асфалта и промениха Суперсофт, най-меките гуми, които ще бъдат използвани по улиците на Монте Карло, да речем. Като цяло, философията наистина се запази гумите да бъдат направени сравнително крехки, за да може да бъде използван различен тип стратегии от различните отбори. Значи, в основата на философията в момента, която отборите изискват от Пирели, да го подчертая, защото е важно. Пирели не правят гумите така, защото не могат да ги направят много по-здрави. Напротив, могат да направят гуми, които нямат никакъв проблем да издържат цялото състезание. Но самите отбори, ФОМ в лицето на Бърни и останалите участници в контактната група, която изгражда правилата и така нататък, просто изискват подобен тип гуми. Сега, дали това е правилно и дали не е по-добре наистина гумите да бъдат с възможност за по-голямо натоварване, е много интересна, много дълга тема. Може да се потърси един компромисен вариант, който мисля, че вероятно ще се случи след подписването на следващия договор, при бъдеща промяна в правилата, гумите да бъдат с много добра издръжливост, но в много кратка серия от обиколки. Това е обаче изисква нова химия на каучуците, изисква нов подход към изграждането на самите гуми. Много е трудно просто да бъде направено всичко точно така, както на нас ни се иска. За момента това е философията. Гумите да бъдат обект на особено внимание от страна на екипите, на пилотите. Тяхното използване, виждате, че е в основата на всяка една стратегия, на всеки един успех в модерната формула. Малко натискане в квалификацията и състезанието би могло да бъде провалено, което също не е добро за формулата и аз смятам така. Благодаря за вниманието, ще бъдем съвсем скоро отново заедно с други ваши въпроси.